Здравейте хора, аз съм Red Hicks и започваме с една нова игричка. Казва се Nova Legace и това е първият епизод на нея. Играта е страхотна, не съм я играл, но играх една подобна на нея и тя беше хубава. Може и тази ще е хубава. Ще разберем. Така, сега ние сме в някакъв самолет ли, кораб ли, какво е това, не знам и аз. И караме. Ако искате, ако ви хареса играта, може да се качите вие, ако не сте я играли да. Всеки може да се качи безплатно от Google Play. Ако ви хареса играта, може да продължам с поредицата. Ако не ви хареса, няма да продължавам. Пишете долу в коментарите и ако ви хареса, абонирайте се или лайкнете, както вие искате. Така, чакаме да зареди. Виждаме на картинката, самолетът се е разбил. Така, заради... Какво става са? Отваря си очите като мене. Така. Къв бърз сенситив, само... Почваме. Машинки, започва се. Сега на къде? Това врата, бе, брат. Какво се прави сега тук? Това е отгоре, какво е строка ли? Какво е? Къв е това? Ох, машинки, къв е то тук? Гледайте как се е разкрачилвате, се е носи от тех, седнал си е. И гледайте какво прави тук. Къв то пърза, какво е това? Ще тия дупки са, какво? Машинки, май нещо става тук сега, какво? Сега тук какво ще ми скочи ли? Къв то, бе? Вау, той умря, бе, така просто без да го оцелят. А то стреляше към мене. Еволата. Сега това. Мангизи ли са, какво? Май са парички. Не, патрони са това. Извинявам се, машинки, това са били патрони. Не знаех. Тук ме нападат. Ох, то тръгна да се метра. Какви са тия нинджи, бе? Машинки, това са някакви нинджи срещу някаква нова. Така, какво става тук? Що е сам, бе? То да не беше по-здрав. Така, какво става? Какво? Май трябва сега. Асансьорче. Има. Какво става тук? Вижте, аз не пипам абсолютно нищо и точно да излезне и ще почне. Аз се движа по-бързо от това. Ето така не е интересно. Да го бяха направили малко по-трудно. Тук някакъв тичаше. Сега ще го убивам. Това са мои. Някакви. Тук има някаква. Охо, каратечница, машинки. Охо, тя си прегрява. Не успях. Тук и тук. Машинки, избих ги. Не беше кой знае колко трудно. Да зареждаме и крадем патрони. Крадеца на патрони 2017 машинки. Имам и някакви гранати. Вау. Да, стрелям по моите, това как се катерива. Нинджи. Някой ме стреля. Брат, оправи си мерника. Ако обичаш. Така, къде ми бягам? Сега, какво тук ли трябва? Що не мога да правя нищо? Какво си тя? Изкарахте ми къла. Умирай. Какво долу се къде за тях тия? Сали трябва, да, таргет. Ох, машинки, и тия ми изкараха супер яко къла.
Въобще не знаех, че има там две звездички или някакви, не знам какви са триъгълничета. О, чешче. И о, златно. Какво е това, бе? 100 парички и всякакво. О, шотгън! Страхотно машинки, падна ми се някаква помпа. Надявам се, че ще е по-силна. Или сигурно по-слаба. Сега ще провериме. Ризичката си е интересна. Направих така, че да виждате на голям екран, нали, телефона ми, както трябва да е. И по-хубава резолюция. Надявам се и графика. 60 FPS направих на макс. Така. Направих го колкото може по-добре да бъде. И надявам се, че ще бъде така. Така, крафт. Вау, зави ми се свят, стига си се въртяло. Направо жестоко. Така, назад. О, имам и енергия. Еволата. Така ще мога на всеки 3 игри да правя по един клип. Ако на вас ви харесва играта, пишете в коментарите, пак казвам. 5 часа чакам аз, 5 минути клип за вас. Рапирам яката машинки. Така. Ако искате да снимам и на някоя игра, пишете в коментарите, страшна, всякаква. Не ме интересува, щом вас ви харесва или е интересна играта, мултиплеер, всякакви игри ще играя, каквито вие искате. И ще качвам клипове на тях. Само пишете в коментарите. Така, сега какво става тук? Какъв си? О, пак ли то? Какъв то е? Айде умирай. Тия са някакви супер здрави. И ме страх да и влизам. Някакви супер силни. Аз съм някакъв супер слаб. Едната ми ръка супер ме боли китката. Защото направо щях да се щупа. Какви ще тия дронове, бе? What? Не! Кога си схабих и двете гранати? Еми евелата. Не ми их трябваха и без това. Ама гледайте, не мога убия дрона. Супер слаб 2017. Какъв то е? Пак то. То е жив, бе. Ма то умрял, ма. И гледайте го пак. Абе, плюс 18 машинки. Така, тичам. Не тичам. Каква нинджа? Само когато нинджата отиде при другата нинджа, за да ги избие и двете. И двамата. Тичкай, котко, докато си млад. Тук нямаше никой този път. Таргет. Това ли беше? Сега трябва да се връща. Гледайте го как замахва. Да не си у вас, бе. Какво ни замахва тук с някакви шамари? Сега машинката ще е тука, нали? Или сега ще стане и ще ми пресне мозъчето. Какво гледаш, бе, машинка? Какво си е легнал? Стана червен. Какви сте невидими, бе? Те защото се спамват. Да, и аз искам така. Що не мога да му пресна тиквата? Чакай. Иш. Какви сте гранати? Какво влезнах целия в него, за да го... Какво така експлозия? Супер яка игричка, много ме кефи, много ме радва. Тичам с 300, без да се обръщам назад. Имам чувството, че тук съм бил. Не съм бил. То все едно беше скаратечница. Супер крив мерник.
един пълнител и не мога да оцелим с половината ми патрони. Ох, май ги избих или беше се скрил още един. Ето къде сега ще... Къв си тия? Ох, то как ми изкара къла. Направо се стреснах. Бързо, цъкай. О, това май беше мисията. Чакай си взема патрони. Да си имам. Топа, свърши. Май този път ще е с 3 звездички. 1, 2, 3. Yes, машинки! 3 звездички! Много съм се хепнал. Тук ще има ли ново оръжие? О, 2 златни. О, yes, ново оръжие. И 3 гранати. За какво са ми тия гранати? Аз не ги ползвам. Сигурно ще ми трябва по-натам за по-силните. Или повече. Сами е лесно. Не кой знае колко трудно. Така, охо. Голям ранг печеля тук, поне така видях. Пак чакаме да зареди специална операция. Ей! Да, толкова специална операция. Щях да съм с още 10 човека. Нали, защото кой прави специална операция самичък? Нинджа, мастер. Така на старт. Така, тази помпа, нали уж спечелих някаква помпа. Уау, искаше да използвам някакъв армор. Охо, помпата. Много малко патрони има. Това също. О, какъв беше това? Същи пръст на главичка. А тук не бях ли? Headshot. Ето тук ще се стане. Убивам той и тук ще стане един. Умря преди да се роди. Аз ги запомних. И то така е лесно, като ги запомниш. Затова, че не се притеснявам. И без това имам броня. Така, какви сте тия тука, бе, нали? Как ги избивам само, как ме чекават тук. Виждам някакви патрони в небето. Какъв супер слаб от 2017 госп... този път ви видях. Вау, умря с един патрон или нещо от сорта. Ако съм по-далечко, с една ръка ще ми замахаш. Добре, тия моите въобще оцелват ли ги, защото все едно, че са е така. Да отвличат вниманието. Уоу, какво стана? Супер бърза мисия беше това, машинки. Интересно. Така. Машинки, мисля да приключвам до тук. Ако ви е харесало, пишете долу в коментарите, за да продължа да правя поредица. Лайкнете, за да разбера. И ако ви хареса, абонирайте се. Ако не ви хареса игричката, ще спра да правя клипове на нея. И, както вие искате, чао от мен.